Сте ви оставили в ефир или? Не. Добър ден, Румяна Коларова, Живко Георгиев. Да къде върви протестът сме кръстили темата. Да почнем, може би, от вчерашното изявление на президента. Логично, нелогично, престъпил някакви граници. Как мислите вие? Ами аз измислих да започна по друг начин, но направо ме карате да започна с сериозната част на това, което съм си намислила този път да кажа. Моята работа е да пиша анализи, за което сте ме поканили. Обаче вчерашната случка с президента ни постави в една ситуация, която не само, че ни връща много назад, а в някаква степен ни кара да коментираме и дори да спорим, да се опитваме да формулираме противоположни становища по нещо, което е безспорно ясно и трябва да бъде безспорно ясно в българската политика. И това е доколко на президента му е позволено да заема политическа позиция. Има решение на Конституционния съд, което е свързано, породено от аналогична ситуация през 1995 година. За юристите ще кажа, че това е решение номер 25 от 1995 година. А за хората, които искат да разберат фактите, ще кажа, че то беше свързано с една политически опита на президента Желев все пак да аргументира някакъв вид последователна политическа позиция. Да ни връщат назад към времето на Виденов е доста страшно от моя гледна точка. Да се отнеме на президента възможността да говори за ценности, да се прояви като стратегически лидер, а не да чертае план за действие, което той беше объркал, че му е задача преди 5 месеца, това е страхотна деградация. Това е нещо, което исках да кажа по повод на... Драматично. Руми ги преживява повече от мене. Не спорвам лично аз правото на президента да каже това, което има да каже в обращение към нацията. Не съм юрист, знам, че има такъв казус в близката ни история. Според мен президента трябва да има правата, които и аз имам като гражданин, да си каже съображенията, идеите, преценките, оценките и така нататък. За мен проблем е, че той нищо не каза. Не ме изненада. Какво трябваше да каже, което ви очаквахте, някак си очакваме повече. То беше оферирано доста предварително, че ще е някакво ключово стратегическо изказване. Това, което чухме, беше една сглобка от позиции, които всекидневно чуваме от такива като нас и себе подобни. Нямаше никаква стратегическа визия. Окей, нужни са избори. Изборите не са лошо нещо. Че кой казва да са лошо нещо? Аз не съм чувал оценка, че изборите са лошо нещо. Съвсем наскоро имаше едни такива избори и те не са никак лоши. Произведоха каквото можа да произведе съвкупния суверен. Непрекъснато казва, те сега ще дойдат едни избори, държавата ще изпадне. Нека кажем, защото нека кажем на кого беше отговор. Защото преди няколко дена чухме председателя на парламента Миков да казва, че изборите няма да решат нищо. И че изборите не са решени в тази ситуация. Не, той каза нещо друго. Каза, че няма демократичен изход от тази ситуация. И едновременно с това обаче следващото изречение, че изборите няма... Буквално аз го погледнах като цитат, че изборите няма да решат нищо. Така че, Живко, моля те, нека да не омаловажаваме това, което други хора са казали. Добре, как да не го чу? Това е декларацията на... това е декларацията на Миков. И това е декларацията, която той аз имам право да работя през деня, а не да слушам... честно казано, аз нито съм чула президента, нито съм чула Миков, но съм ги прочела, защото те са свързани една с друга. Но така цялостното послание лично на мен беше семпл. Добре, според вас, коя беше силната част, коя беше слабата? Не, вижте, аз не мисля, че Плевнелиев с това послание искаше да се прояви като някаква ярка фигура, като някакъв иноватор. Точно обратното. Мисля, че сдържаността и желанието да не налагаш
някакъв вид решение, някакъв вид план за действие, което Живко очаква, е добре премислена позиция, защото тук да не цитирам моя колега Тодор Танев, който казва, че стратегическите лидери балансират ценности, а не правят планове за действие. Това е задачата на президента. Той не прави план за действие. Той приоритизира ценности и в случая това, което Плевнелиев приоритизира като ценност, беше пределно ясно. Той каза, не може да има нетолерантност, не може да има агресия в тази ситуация и още няколко такива неща, които каза. И аз мисля, че тук поне той направи стъпка именно към отдалечаване от злободневните теми. Той не иска да коментира кога, какво, в кой закон, как да се реши. Той се опита да остане над ситуацията. Точно този тип изявление можеше да бъде спестен. България след него остана абсолютно същата, каквато беше до него. Не бива институциите да хабят своята активност по този начин. Нищо не последва, освен раздвижване на ефира и ответни също не много домислени политически реакции. Вчера чух оценка, че не е останал неутрална власт. БСП там заклеймиха и така нататък. Значи, А какво да беше казал президент? Да. Като нямаш какво да кажеш, по-добре може. Добре, от твоя гледна точка, какво да беше казал, за да не е само раздвижване на ефир? Има ситуация. Не мога да се вживее. Нямаше ви опиеща нужда той да казва нещо. Ти ме разбираш сега, преструваш, че не ме разбираш. Какво би? Не, аз питам, има ситуация някаква на улицата, т.е. някакъв конфликт между улицата и управляващите и президента трябва да каже нещо. Какво да каже, за да не звучи там, че взима страна и така нататък? Е нужно някакво замислене, на което не съм способен рано сутрин в момента. Но във всеки случай допусна някои неща, които не са на равнището на президентската институция. Нито казуса с Атака заслужава такава голяма значимост, каквато всички му придават. Това е чисто случайен факт по проста причина, че ГЕРБ не е в парламент. Да влизаме в сценария, който Атака диктува дневните теми, извинявайте, просто е непропорционално. На всички е ясно, че за БСП ще бъде по-удобно, Атака да е извън парламента, ГЕРБ да е вътре. Тогава всичко ще им бъде гарантирано. Хайде сега да не превръщаме реалните факти, така да го кажем, да кажем реалните неща както са, а не да се опитваме да ги обръщаме. Това е истината. Безспорно, че най-удобното за БСП ще бъде, ако ГЕРБ е вътре и Атака да е отвън. Това е лошо за страната, не, че е лошо. Ама защо очакваш? Защо искаш да накараш ГЕРБ да направят нещо, което е тотално против техния интерес? Защо си мислиш, че ГЕРБ са някакви олигофрени, които БСП може да командва или по някакъв начин да принуждава? Всеки си действа според своя интерес. Аз затова съм привърженик на тезата, че всеки да си действа според своето съзнание, своите ценности, своята глава. Нека да ти задам още един въпрос. Според теб, президента трябваше ли да се направи, че пред сградата, в която е институцията му, няма протести? Трябваше ли да той вече направи всичко това, което чух вчера, под някаква форма беше казано от него. Нямаше нищо ново. Това ми е проблем. Кога е било казано, искам да те попитам. Кога? Не съм си водил записки. Ама там е цялата работа, че не е било. Публична декларация на президента на тема протест нямаше. Това е първата публична декларация. И в нея той се опита да отстои три неща. Първо, да остане на нивото на ценности. Второ, да каже, хората трябва да бъдат чути. И трето, съответно да каже, този начин, по който действате, не е продуктивен на партиите. Защото се опитал с тях да направи консултация. Аз не виждам нищо. Разбира се, че най-лесно е да кажеш, той нищо не каза и по този начин приключваш въпроса. Добре, то няма да стигнете до едно мнение. Няма никакъв случай. Няма и нужда. Никога не е нужно да стигне до едно мнение. Атака е казус обаче. Него вчера сутринта там отдавна беше вече. В 9 часа започнахме предаването с това. Сбили се на някаква бензиностанция, там атакаджи, скатаджи. Човека говори с един мегафон. Значи, правим излишни от политическа гледна точка е грозна гледка, да.
Много естетски преживяваме нещата. Ама не, той има и контрауслуги, да кажем, закон, който рязва субсидиите на извънпарламентарните политически партии, защото Волен Сидеров си прави сметките, че така ще си уреди отношенията с КАТ, той ще разчисти терен, нали? Те се проявяват в някакви... Аз съм изобщо субсидиите да отпаднат на всички партии, но никой не ме пита. Прекрасно, и аз съм за това. Никой не ме пита и мисля, че ако публично се говори тая теза, и те ще зазвучи. Искам да кажа, че се търгува тази подкрепа. Тя не е безплатна. Подкрепата на Атака. Политически не е безплатна. Има си цена в законопроекти, в законодателство. То не е редно да са безплатни. Кое не е редно да са безплатни? Никакви услуги не трябва да са безплатни. Политиката не е доброволчески труд. Няма ли обществен интерес? Има казус, Живко, има казус. Ти знаеш много добре. Разбира се, че не мога да си представя, че изведнъж заживяваме в някакъв нов свят. В нашия политически живот всичко се търгува. И опозиционността, и подкрепата, и парламентарните подкрепи, извън парламентарните. То не се е родило вчера с Атака. Мисля, че осигурихте още една седмица на протеста с това твърдение. Тук, ако ми позволите, аз малко да стана закачлива. Аз от една седмица гледам Волен Сидеров. Имам чувството, че той обърква катарзис с оргазъм. Обаче това нямаше да бъде толкова страшно, ако напоследък, като гледах вчера Антон Кутев и Мая Манолова, не се страхувам, че може би те правят същата грешка. Разбирате ли, това катарзиса, след като си направил грешка, катарзиса няма нищо общо с екзалтация. Няма нищо общо с този вид възбуда, на която сме свидетели. Тук ударихме в някакви емоции и чувства и такова. Въпросът е, как управлява това мнозинство там, да го наречем мнозинство, така? Къде? Няма мнозинство. В парламента. Няма мнозинство. Да. Честно да ти кажа, то е мнозинство, защото те са 100, да кажем, 19, ГЕРБ ги няма, както и да е. Може да се смята и като мнозинство. Нали идеята на парламента е политическо представителство, не е тези хора да управляват. Така е. Въпросът е сега, като БСП ги натискат от всякъде, да се откачат от Атака, като Атака имат, да кажем, непредвидимо политическо поведение в Народното събрание. На какво се държи тая власт и колко време ще се държи? Това питам. Това е въпрос, на който никой не може да отговори. Значи, тук не е въпрос на социология. Тази власт би могла да се държи толкова, колкото позволи нейния капацитет управленски, който тя трябва да демонстрира има ли го, няма ли го. За сега те има само един мандат и криво-ляво изграждат своя управленски екип. Нищо друго нямат. Ние не ги познаваме като управленци. А те решително не могат и да властват. Така че първо зависи от техния капацитет и второ зависи от съотношението на политическите сили. Никой не е подал оставка, само защото някой е поискал оставка. При протестите малко цинично е, но размерът има значение. Той не е малък. Сега, ако ми позволите да направя един, вече тук претендирам, че е професионален коментар. За мен основният проблем не само на това управление, на този парламент, е, че всички политически сили разчитат своите печалби върху предполагаемата максимална загуба на тяхния опонент. Много добре знаете, че това е не само игра с нулев сбор, но това е високо рискова игра с нулев сбор. Вероятността всеки един да загуби, и то да загуби много при този тип игра, е изключително голяма. От тази гледна точка, за мен, това, което става в парламента, не разрешава конфликт, не разрешава криза. То генерира криза. И затова е доста страшно. Сега, що се отнася до, да кажем, да не направя рационален разбор, да направя един по-културологичен разбор на ситуацията, мисля, че вчера, или антропологичен разбор на ситуацията, мисля, че вчера един от тъй наречените контрапротестиращи на пилоните на НДК изказа надеждата на управляващите спрямо протестите. И той каза така, той не използва думата консенсус, не използва думата помирение, той използва думата примирение.
Аз мисля, че надеждата на управляващите е, че хората ще се примирят най-накрая с това, напълно съм убедена, че няма да стане. И това е второто нещо, което пък, да го кажем така, от социално-психологическа гледна точка е сбъркано в този модел на управление. Значи, никой не бива да се примирява. Най-доброто решение за България е протестите да продължават. И правителството да управлява. Сега, така ще се постигне... Нищо не постига обаче. Аз разбирам тая теза, обаче реално протеста не постига нищо до толкова, доколкото управляващите продължават да правят каквото са се разбрали и каквото са решили, без оглед на това, че... Може ли професионално? Протестите постигнаха страшно много. Нищо, само Делян Пеев. Може ли нищо не се постигнали? Може ли една професионална оценка на това правителство? Сега последното, което пак защитавам с авторитета за тази професионална оценка. Чакал да вземеш властта 4 години, някакси не си готов с екипа. Това правителство, за съжаление... Нормално е. Никой не е очаквал такова съотношение на силите в парламент. Ние го създадохме. Ние с нашия глас създадохме тази картина. Не ние. Но да кажем така, това правителство, вече като професионална оценка, защото вижте, в правителство влиза не само кабинета, там влиза и парламента. Това правителство е политически, да го кажем така, безсъдържателно, за съжаление. И тук не коментирам факта, че политическите кабинети, които са заместник-министрите на сегашните министри, са несъстоятелни и там няма наистина политическа воля и няма как да я търсим. Тук коментирам нещо друго, което е особеност на това правителство, че в парламента вие виждате какво се случва. В парламента няма елементарно обсъждане, елементарен дебат. Не може две партии, които с кой да дебатират? Са загубили политическата си така да е. Обаче, виж, че няма разговор през цялото предаване, който да е безпристрастен. Нали? Всеки е вече с емоция в политическата ситуация, което само по себе си е... Няма. Значи в случая няма емоция. Няма никаква емоция. Има някакъв... Не става дума за емоция в случая. Разбирате ли, когато виждам този тип политическа стратегия, или не знам как точно, ти да разчиташ, че този срещу теб едва ли не ще го убиеш политически, че е готов да се превърне в политически труп и да му налагаш това по някакъв начин с политически натиск или с поредица от действия. Ма това се случва това го прави както ГЕРБ по отношение на БСП и на ДПС, така и БСП и ДПС по отношение на ГЕРБ. Това е проблем. Защото от това нищо продуктивно не може да произлезе. Изречение и спираме. Нищо трагично не виждам. Не съм склонен да се възторгвам, че за пореден път се родило гражданското общество. Това го чувам през своя живот за 10-11 път. То периодически се ражда. Но все пак тези протести показват, че имаме вече култура на протеста, национална култура на протеста с някои свои специфики. Радваме това, че няма насилие ала Турция. Радваме, че няма безумие ала Египет. Преврати също не се случват. Тече един дебат и искам да наскочи обаче темата за оставката и да бъде по-съдържателен. Окей, избори трябва да има. Въпросът е кога и какво променяме, за да не се случи това, което се случи с миналите. Тук що протеките избори. Форсирахме ги и накрая възпроизведахме същия стария елит, срещу който всеки недоволство. Дано от нас не зависи да променим нещо, което трябва да бъде променено чрез избори. Просто аз това само си пожелавам. Има ли място за нова левица на политическата сцена? Ще е следващия разговор, ама кажете по една дума. Естествено. И много отдавна има такова място. То е, може би, най-голямото политически да не е представено пространство. Значи, по-скоро аз съм на обратното мнение. Няма място, но има нужда. И то много голяма нужда, от много отдавна. За съжаление, БСП не оставя място. Но също и за десница, да прави хармоничен свет. Докато в дясно винаги има... Десници се създават непрекъснато. Добре, благодарим ви. Ние имаме един репортаж за това как се броят протестиращите, който няма да пуснем сега, ще го пуснем в следващото предаване. А сега продължаваме с разговора за новата левица. Това го казвам и за екипа в студиото.